Имаме даже публика отзад. Не знам кой за кого е, но... Здравейте, тук сме с... Катя, Даниела. Днес имаме следното предизвикателство към вас. Избирате си машина, тя коя ще е? Кондуктор. Съответно трябва да се състезавате и която направи повече повторения, ще спечели награда, а другата ще получи ваучер за отстъпка за нашия сайт. Ами добре, нека да започваме. Започваме с 20 кг. Супер! Вече сме на 50 кг. Браво, много добре! Стигнахме 80 кг. Нека да видим. Имаме даже публика отзад. Не знам кой за кого е, но 95 кг. Който успее да направи упражнението само един път с 110 кг, той е победителят. Даже два пъти го направи. Дай, почти. Благодарим много за участието. Беше много добра игра. Ако може, наградите. Заповядай. И това е един ваучер от нас за 10% отстъпка за нашия сайт General Assessment. Ето, аз съм облечена с тях. Мисля, че ще ви харесат, удобни са. Благодарим много и ще се видим доскоро.